директор на учебното заведение, без да зачете предложението на Общото събрание на филиала. Това каза на нарочна пресконференция доцент доктор Димитър Арнаудов. С подробностите около скандала Галина Кючукова. За нов директор е назначен доцент Иван Джамбов от Пловдивския университет, който преподава българска история в филиала Любен Каравелов. Това е станало на проведено заседание на Академичния съвет на университета Майка, разясни Арнаудов и подчерта. Въобще не подлагаме на коментар качествата на избраният колега. Правиме коментар върху процедурата, която за нас е абсолютно нарушена за избор на директор на филиала. В качеството си на председател на Общото събрание на филиала, доцент Арнаудов припомни, че то не е съществувало през последните 12 години, но през април тази година е учредено отново и вече има функцията на легитимен орган. Едно от правомощията му е именно предлагането на кандидатури за директор на учебното заведение. Общо събрание предлага на филиалния съвет кандидатурата на доцент доктор Щерева като единна. Искам веднага да направя уточнение. Едина не означава единствена. Единна кандидатура, изразяваща воля на колектива. Наред с другите издигнати кандидатури на преподавателите от биологическия и филологическия факултет, които, както и на постъпили предложения на филиалния съвет, те също ще участват в избора. Доцент Дора Щерева е избрана с 26 гласа от присъствалите на Общото събрание 33 членове. Освен Общото събрание на филиала, няма никакъв друг орган, който има право да издига кандидатура. Което означава, че всички кандидатури, които са влезнали в Академичният съвет, за които ние не знаем дали имало други или само е била на доцент Джамов, издигнат от ръководните органи на Пловдив, тъй като ние нямаме представители в Академичния съвет, не е обсъждана и е в нарушение на правомощите на основните органи, които са на филиала и на Пловдивският университет. Общото събрание е висш орган на самоуправлението на Кърджалийския филиал и това е записано в правилника на Пловдивския университет, аргументира се Димитър Арнаудов и допълни, че е свикал пресконференцията с една единствена цел. За да може обществеността да разбере по какъв начин се третира колегията и цялото учебно заведение на територията на град Кърджали в очите на един Пловдивски университет, който създава правила, които сам не ги спазва. Заради незачитането на правата на Общото събрание, доцент Димитър Арнаудов заяви, че ще сезира контролния съвет на Пловдивския университет за нарушената процедура. Арнаудов се закани, че ако няма реакция, въпросът ще бъде отнесен до административния съд. Още по тази тема очаквайте в новините на телевизия Източни Родопи утре. Заради назрящия скандал в Кърджали пристигат ректора на Пловдивския университет, доцент доктор Запрян Козлуджов, новоназначения директор на филиала Любен Каравелов, доцент Иван Джамбов, както и досегашният професор Людмил